благодаря, благодаря. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с най-великата игра, която целият YouTube е виждал някога, а тя се казва съществува или не. Аз не съм Ник Кромтън. Аз съм Ник Дълдуров и ще бъда вашия водещ. Така, първият ви участник идва от морето. И за него спокойно можем да кажем, че е потопил хиляди женски сърца с ослепителната си усмивка. Представя ви водерът с футболни наклонности. Михаил Милев! Заповядай, заповядай. Как си виж, добре? Как се чувстваш? Добре, добре. Следващият ти участник също е представител на морски град, но това не му пречи да прегазва всичко по пътя си с две на машината, с която разполага. Силни аплодисменти, уважаеми зрители, за речмастера на FIFA в нашия Кино Фен и Гейм Фен отбор, Георги Диков! Внимавай, внимавай, тази реквизита. Така, здравей, вечер! Хелло, хелло. Сега ще ви обясня бързо правилата. Ще ви прочита кратка нотация на филм, а след това вие трябва да отговорите на въпроса съществува или не? Ако не познаете, въртите колелото на мъченията. Тан, тан, тан! Ако пък познаете, другия върти. Общо взето е това, тук има номерца, мъченията и после наказанията, ще ви ги кажа в последствие. Еми да започваме! Съществува или не? Гоша, готов ли си? Ами, няма. Така, чета, слушай внимателно. Обладана автомобилна гума успява да тероризира цял град със своите убийствени наклонности. Съществува или не? Е, това между другото е доста велик филм с 6.8 оценка в IMDb и се казва Гумата! Ами... Бъде на гум! Така. 15! Срамно стори в Инстаграм! Кинофайл е само момента да кажа, който му се падне съответното наказание, ще трябва да качи срамно стори в нашия Инстаграм, затова го последвайте, линк ще има долу, ще видите, а сторито ще бъде заснето сега, ще би трябвало да излезе също някъде тук. Look at this dude! Wait till you see the... В един постапокалиптичен свят, възрастна жена тръгва по петите на нацисти-сърфисти, защото смята, че те са отговорни за смъртта на сина й. Съществува или не? Тук ще има някаква лоска, казвам, че това не е вярно. Нацистите-сърфисти трябва да умрат е реален филм от 1987 година и има 3,5 в IMDb. Май го! 17. Карнел Чалендж! Next, да, трябва да го глътна това нещо. Да се опиташ дъвчеш и да го глътнеш. Че не да ви се получи. Някой успява. Давай. Милионе, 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 а не хрос. Та ви любим. Изъкна, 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 видиш ти. Плажът около Майами е разтърсен от поредица мистериозни убийства. Единствената улика, с която полицай Еди Стей разполага, е дървена четка за зъби. Съществува или не? По логиката ти каза два филма, които съществуват, значи сега е време да не съществува, значи казвам не съществува. Съжалявам да ти кажа, че това е... Правилен отговор! Този филм не съществува! Да, да, да! Кой е номер? Номер 2! Кола маска! 3! 2! Това е баси чу! Наближава Коледа, най-магичното време от годината. А какво по-магично от това, дядо Коледа, който трябва да се бие с въоръжени марсианци, за да спаси Земята? Съществува? Съществува, съществува, съществува. Верен отговор! Част от поредица за sci-fi комедии. Сега 100% ще е празното и нищо няма да пари. Сега ще е слаб. Сега ще видим. 24. В безопасност! Ей! Случай! Това пустия му късмет! Легло, обладано от зъл, демон.
поглъща всичко живо, което легне на него. Mm-hmm. Съществува. Дали? Сигурен ли си? Dead bed! The bed that eats! Седем. Срамно стори в Инстаграм, вече го е правил. Ще има още едно. Look at this dude. Wait till you see the... Какво би се получило, когато кръстосаш мило и добро куче с убийствените инстинкти на пираня? Е, хората от малко градче в Мисисипи са на път да разберат съществува или не. Вярно е. Що пък да не? Не, няма такъв филм. Няма ли? 16. Лют шот! Дай, Мишо, ти можеш. Как е? Предполагам, че е добре. Не знаеш, че в някаква рука. Животът на влюбените. Сали и Конър се променят с главата надолу, когато един от тях е заразен със смъртоносен зомби вирус. Това е една история, която отговаря на въпроса, кое е по-силно? Любовта или желанието за изяждане на мозъци? Съществува и съществува, не. Да. Този филм съществува! Само че в новата глава, защото си го измислих. Не! 16. А, Люд! Не! Китайско зеле, Камару. Китайско зеле, но... Ааа, но ми пари много. Не! Люд, не дойде! Кой ми спокоен? Ай, това е скала. Това е скала, бе. Човек, ти отли си аз? Ти го ям за закуска. Бъде да ме хълцам. Успокоявам. В свят, в който хората записват спомените си с помощта на импланти в главата, Алън Хакман е хакер, който трябва да се справи с поредната си непосилна задача. Съществува или не? Алън Хакман не съществува! Съществува! Това е реален филм, с него участва дори и Робин Уилямс. Да видим! Да. Хо? Бай! Не върти другия! Това означава, че Гошо върти! Аз съм ръката на късмета. Ко? 13! 13! Лице в главата. Съжим, професионален боксер трябва да помогне на таен агент от правителството на САЩ, за да открият изчезнал високотехнологичен самолет. Съществува или не? Ами аз ще кажа не. Да, съществува. И в него участват Еди Мърфи и Оуен Уилсън. 8. Люд Шот. Аааа, фак! Спи го този шот. Спокойно. От начало на това. Добре. Годината е 3003 след новата ера. Земята е потомството на извънземна раса, която има една едничка цел. Да придобие всичкото злато на планетата Земя, без значение какво ще им коства. Съществува? Или не? Грешка. Може, какво е това злато? За кое ме е злато на те? Тук що ти описах плота на един съществуващ филм, който се казва Battlefield Earth. Гласна ста. Ей! Кво? Едно. Лице в главата. Готов ли си? 3, 2. Ааа! Но сте на какво това е? Ааа! Double kill! Елитен наймен убиец е убит, но се връща обратно от ада, като заклет слуга на дявола. Съществува! Ами, това е така нареченият филм Spawn. Bingo! It's a jackpot! Това е колко филм, каза се Spawn, както ти каза. О, yeah! Ай, се това са Канела. Ко? Канела е чалендж. Грешка. Дам чуве, копеле. Не, не, давай, давай. Синокия бял дракон. Ето вода. Или това е грешка вода? Не знам. Грешка, да.
Жена от малък град в Норвегия открива, че притежава силата на смъртта и всичко, което целуне, скоро след това умира. Съществува или не? Мисля, че това няма! Не, аз си го измислих. Бе, аз имаше късна и трябваше, но ти оставиш аз да въртя. 18. Шама със сметана! Яйце, сметана! Погледни от хубавата страна! Коя? Опита от всичко. Ай, защо фак в ухото е? Аз никичко дай, бе! Дигам тост за това, че сме живи четвето! Дигам тост за това, на кубилите рото! Дигам тост за това, че сме живи четвето! Дето се е след слобода, че тоже е милите! И това беше, уважаеми зрители, на най-великото шоу! Айде на три, как скажа шоуто? Ще сте слува или не? Ако ви е харесало, ударете по ни лайк! Наистина кажете ни в коментарите дали сте доволни от видеоното, искате ли още такива игри или някакви подобни. Искам да благодаря специално на Мишо. Забавлява ли се поне? Аз искам да благодаря на моя опонент. Той беше като... Какво спортсмен? Какво спортсмен? Аз съм възхитен! Аз съм направо! Възхитен! И го предизвиквам за втори рунд! Втори път! Тук има и ремачи. Условията е 5555 лайка на този клип. Айде да го кирофен! Нека поговорим малко и с шампиона. Как се чувствате след тази невероятна победа? И вие страдахте малко, трябва да призная. Да, но като цяло въпросите за мен бяха прекалено лесни. Колегата нямаше толкова късмет и това е. Врамчета, много ви благодаря. Аз бях Ники, а вие бяхте със шоуто Съществува или не. До скоро, кирофенове! Чао! Чао! Это стало.